Обичате. Благодаря ви, Ила Иванова Шушумушу. Оркестър Гаврово, маестро Венков за вас на този прекрасен слънчев празничен ден.
Николова. Благодаря. Ние се надяваме нашия дансинг да остане празен в по-късните часове на днешния ден, защото от 17:30 тук се надяваме да се извие едно специално хоро по случай днешният Петков ден. Едно Петково хоро за здраве, така че оркестър Габрово с народната си програма ще ви зарадва душите и ще ви разтанцува сърцата. Надяваме се и не само тях.